Опа. Добре, добре, пред това. Чакайте само да се разминеме, малко по-напред. Айде, добре. Опа. Ей, спокойно. А, си ги няма. Боли ли си подготовката, която проведохте? Да, доволни сме. Голвата немощ на отбора не се ли притеснявате малко? До някъде, да, но предполагам, че до започване на пролетния полусезон ще го правим това нещо. Изчистите ли стилът си на игра и наясно ли сте вече с стартовия състав за първи матч? За толкова кратко време, не знам, един отбор да може да се сработи. Кой е отличника на подготовката? Аз? А футболистите? Е, не, всички да са отличници. Говорихте ли с... Въпреки това, защо не се получава така 4 гола в 7 мача? Еми, знаете, че бяхме на подготовка специално за функционалното състояние на отбора. Смятам, че аз казах и пред играчите, че постигнахме според мен това, за което бяхме отишли на подготовката в Анталия. Говорите ли с ръководството на отбора, това ли ще е състава, на който ще разчитате за пролета? Непрекъснато разговаряме с ръководството. Може би ще привлечем още един-двама футболиста, така че бъдещето ще покаже. А последно ще бъдат ли продавани други футболисти? Не. Но затова питайте Баждеков. Многото контузии притесняват ли? Не, не ме притеснява. Баждеков казва, че до 19 март може да се продават нови футболисти в Русия. Това не ви ли притеснява? Еми, щом Баждеков е казал. Има ли нещо вярно в това, че ви е критикувал собственика за резултатите и начина, по който играе отбора? Питайте го него. Вие дали искате да ни кажете? Не сте доволени, ще да се пиете на пейка. Няма такова нещо. Ние бяхме на подготовка. Каквото съм видял, съм го споделил с футболистите и продължаваме напред. Какво ще трябва да свършите до мачовете през пролета? Ами много работа имаме да вършим.